Здравейте отново! Отново сме в Ентисентър, отново сме с Влади Пачеманов, който пък от своя страна отново е с мен, Анди Стойчев. И двамата днес искаме да продължим скорошния ни разговор, който беше свързан с информацията и манипулирането на информация, манипулирането чрез информация. Говорихме си за неща като, може би, как учителя може да използва манипулацията за това, къде са границите на Допустимата приемливото употреба, да. или не. Но всъщност темата е огромна и ние много по повърхността или не по, просто много мъничко парченце захапахме миналия път. И решихме, че е хубава идея да продължим тази тема. Със сигурност няма да бъде изчерпена и с този разговор. Но мислех си за един пример, който иронично е свързано с спомен, т.е. моя спомен за едно изследване от преди 20 на години, което е свързано с опит за създаване на фалшив спомен. Сетинга е интересен. В партньорство с родителите на млади хора, които помагат за това да изровят стари снимки, такива неща, които след това да бъдат обработени, се създават едни снимки, които предполагат, че човека се е разхождал с балон, правил е разходка с балон. Около това е всичкото. И идеята е през снимката да видим може ли да убедим човека, че нещо се е случило. Гарантирано такова нещо не се е случило. Този човек никога не се е разхождал с балон. Но ето видиш ли, изкача една снимка. Не балонче. Да, не балонче. Изкача една снимка и ти помниш ли помниш ли, че се разхождахме с балон? Какъв балон? И разговор около това. И какво се оказва? На база на тези фалшиви снимки, половината от хората в групата, с която работи, успяват да създадат фалшив спомен. Т.е. те приемат, че нещо се е случило. И още по-странното е не просто приемат, че се е случило, а имат почти 67% увереност, че наистина е така. Т.е. когато докладват, да, това си го спомням и съм сигурен, че е така, 67% казват, аз съм сигурен. Това нещо, хората, които са правили експеримента, са го продължили няколко години по-късно и отново в контекста на балонната разходка, балонестата... Да, разходката. Да. Балонираща. Опитват два механизма, отново за фалшиви спомени, но едното е през снимка, както е било в оригиналния експеримент, а другото е през наратив. Като наратива е кратко персонализирано описание на снимката. Тоест, какво е на снимката, ама и малко личен елемент. Когато работим само с снимката, възпроизвеждаме резултата от предишния експеримент, т.е. 50% от хората ги убеждаваме в фалшивия спомен. Интересното е наратива. Наратива успява да убеди 82% от хората. Имаме една приказка, една картинка, колкото 1000 думи. Това ме кара да преосмислям тая максима. Не точно. Но, какво е важното тук? Този резултат всъщност ми позволи така да си кажа, окей, сега разбирам защо е тая война за наратива, кой ще спечели войната за разказа, чия версия на събитието ще остане
да се помни. И, Влади, не е важно да е истина. Ти го създаваш. То понякога пречи даже. Както с балона създаваш тая снимка, но в нея слагаш нови неща, в наратива слагаш неща, които там ги няма, на които са ти удобни. Това е информационната битка или информационните битки, които се вихрят около нас. Кой ще спечели войната за наратива? И това е в политиката, в войната, в някакви обсъждане на социални политики, предложения за реформи и законодателни, каквото си поискаш. Как ти се наместват тия 82% главата? Каква е твоята интерпретация на това нещо? Ние преди сме говорили сякаш, че е много по-трудно да намерим едно измерение, което да е само фактическо или само да се занимава с истина или неистина. По-скоро, щем не щем, дори до магазина да отидем, ние започваме да изграждаме някакъв разказ, дори започваме на моменти да изграждаме фалшиви спомени, видях ли някого, сега не го ли видях, вчера ли го видях, вчера го видях, днес го беше видял. И няма съвсем един начин, по който да се предпазим от тази фалшива наративизация, но тя също така винаги не е задължително да е проблем в този случай. Защото това са, както и преди е ставало въпрос, една от по-добрите техники действително да се накараме да запомним нещо. Който успее да овладее това, което се запомня, който успее да намери по-адекватния начин това, което се казва, случва, да се запазва у хората, то резултата най-често отива на едно допълнително измерение, защото когато паметта се овладее и се институционализира, то не просто можем да накараме или да убедим някого да повярва в нещо, което я се е случило, я не се е случило, когато е бил малък. Тогава лесна работа, ще му караме някаква такава. Докато тогава, когато се институционализира паметта, и тук се свързва с този именно момент за това, което сме обсъждали, че действителността сякаш е по-ковка, отколкото изкушаващо ни изглежда на моменти, тогава се получават неща като държави. Тогава се получават неща като национални истории. Тогава се получават неща като движения за права и свободи. Тогава се получават неща като огромни паметници, които могат да бъдат забравени, но могат да бъдат запомнени, могат да изчезнат, могат да се върнат. Във всеки един от тези допълнителни елементи, когато изобщо започнем да мислим през наратива, резултата най-често води до драматични промени в начина, по който ние сме склонни да гледаме и да интерпретираме това, което е пред нас. В част по история, ако казваме за правилната история, казваме интерпретирай така. Виж го така. В български или по литература, когато се опитваме да изградим някаква култура на интерпретация, казваме на ученика, пробвай така, виж тук какво може да бъде. И най-интересното е, сякаш, когато отидем в още една по-голяма такава степен, че именно през такъв тип наративизация ние сме били способни, понякога против нашето желание, да променяме действителността буквално. Като, например, казваме, и тези са хора. Следователно, правата им са тези и тези. Или и тези са животни. Дописваме. Именно. Знаеш ли, това ми напомня, че когнитивният модел, върху който работим и с който работим като аналитичен инструмент, ни казва и нещо друго. Първо, паметта е нещо много шантово и вероятно ние разбираме много малка част от механизма, по който се случва, но нещата, които знаем, е, че мозъка не помни всичко. И слава Богу, може би, да. Прави една оценка на нещата, които му се случват, които възприема през сетивата.
и решава дали това е важно да бъде запомнено. Като това може да е дума, образ, миризма, усещане, всичко, което през сетивата ти хрумва и можеш да направиш. В същото време обаче мозъкът ни е една машина за предвиждания. Predictive Brain. Да. Това е една от водещите теории и тя се състои в това, че във всеки един момент мозъкът ни се опитва да предвиди какво ще се случи в следващите 10 секунди, в следващата минута, в следващия час, като непрекъснато коригира тези предвиждания с новопостъпващи сигнали. Тоест интерпретира ситуацията на база неща, които си спомня. Тоест, това прилича на еди какво си събитие и в 90% от случаите това събитие се развива по еди какъв си начин. Значи аз очаквам нещо и си подготвям за нещо. Безопасен залог е. И в същото време се коригирам с това, което виждам и чувам в момента, така че се напасва. Това го слагам на масата, защото е важно да осъзнаваме как мозъка ни конструира версията си за това, което се случва на момента. Тоест тя не е толкова строго фиксирана. Спомена, който имаме, не е едно към едно. Нали? Не го вадим костюма изтупваме го. Не е така. Дошиваме го този костюм всъщност. А когато, и това е изключително красиво от еволюционна перспектива, когато мозъчето ни срещне нещо, което не познава достатъчно добре, то се опитва да му придаде качества. То се опитва да попълни. Представи си го като един формуляр, който трябва да опише нещо. Знаем 5 неща със сигурност и останалите полета не остават празни. Мозъка ги дописва, попълва ги. По същия начин, по който когато гледаме, това е вече в сензорика отива, когато гледаме, очите ни не гледат едновременно всичко. Имаме доста ограничено зрително поле. Всичко останало е предвиждане. Нали, там е стена, значи по очакванията ми се, че стената по цялото си протежение ще изглежда горе-долу по този начин. И това прави мозъка ни. Защо се отклоних тая посока и настоявах да го споделя? Защото при манипулацията сякаш е важно не просто да извадим от паметта някакво събитие и да го интерпретираме, а е важно да знаем, че могат да се добавят към това събитие нови неща. И когато те пасват на общата картинка, мозъкът ни ги възприема горе-долу безкритично. Тоест, когато имаш измислен ивент, измислена характеристика, която е част от нещо по-голямо, като пъзел и парченца от пъзела, който сякаш пасва, нали, небе, облаци, изглежда, че пасва. Приемаме го за вярно, защото сякаш пасва на голямата картина, на големия наратив. И всички изследвания показват, че когато нещо звучи логично за теб, звучи очаквано, еди кой си е лош човек и добавяш нещо лошо към него и то ти се струва естествено, защото нали, лошите хора така правят. Да, това е. Нали, освен пуши, пие и бие жена си. Нормално е да бие и детето си. Не излиза извън. И това позволява да се градят едни наративи, да се градят едни кули пясъчни, които обаче не са много пясъчни, защото пясъчните кули прилива ще се отнесе с тях по някакъв поетичен начин. А това, което изграждаме през манипулацията, са всъщност едни много устойчиви наративи, едни много устойчиви образи,
които са адски трудни за оборване. Да. Може би тъкмо заради сложността, защото откъде да го почнеш това да го оборваш? Нали? Кое е по-напред? Това, аз мисля, че бих могъл да подема темата. То ще е малко по-различно поле, но Мгм. мисля, че ще стигнем, така да се каже, до това, което ти сега спомена. За студенти и ученици на моменти е странно, когато се напомни, то не се казва, няма драматично изказване там, когато се напомни, че това, което те виждат, съзират, чувстват, Мгм. вкусват, чуват директно, не е действителността. реалността. Да, в нейната пълнота. Мгм. А когато говорим, например, аз съм изключително ограничен в момента от това, което виждам, чувам така. И то аз съм още по-ограничен от това, защото това вече, което стига до мен, е вече крайна картина. То е направено крайно, да бъде обозримо. Не виждам всички листа, които са там. Обаче, интересното е, че именно продължим ли нататък, ние, дали мозъка, дали аз, дали субекта, дали запълваме, както ти каза. И когато започнем тази перспектива на запълване, то се случват интересни неща. Изведнъж се появява нещо като, отново, сграда, а не непосредственото поле, в което се намираме. Появява се нещо като град, София. Появява се държава, България. Появява се някакви странни неща, като свят. И тук идва този допълнителен момент, за който бях споменал, че ще се върна. Много по-лесно е, например, именно поради тази причина, през това постоянно запълване, което на моменти е неконтролируемо, много по-лесно е аз да поправя ситуацията, като кажа, ето тази чаша в момента не е синя. Ти си може да си мислил, че е синя, тя всъщност е този цвят, който тя е, бяло, примерно. И е лесно да го направя, защото аз мога да ти я покажа. По-различно обаче става, защото ние винаги, никога не започваме тепърва да запълваме. Сякаш винаги сме по средата на множество наративи, запълвания, вече направени вместо нас. По-различно е да ти кажа, глобалното затопляне, вече едно абстрактно понятие, заплашва структурата на света, друго, структура, да не говоря там изобщо, и ще доведе до радикална промяна на начина, по който ние сме принудени да живеем. И за това е изненадващо. Тоест, абстрактност найната степен. Именно. Достига до едно изцяло друго измерение. И в това измерение вече там е някак борбата за наратива. Да. И там са борбите за неща като справедливост. Кое е справедливо, кое не е. Там са борбите за неща като естествено. Кое е естествено и кое не е. И ако човек отиде достатъчно назад в историята, ще види как естественото е много така, също толкова ковко понятие, колкото действителността, което е нормално. Ние така работим с нея. Но много рядко, мисля, че системна причинност се нарича на езика на по-умните хора. Аз затова не го знае. От нас. И то е свързано с това, че понеже каза глобалното затопляне, толкова е сложна веригата от причини и следствия, които съдържат, които оформят всъщност, които конструират този процес. И това тяло абстрактно глобално затопляне, че човешкият мозък не е в състояние да разбере тази верига, тази последователност. Не може, няма механизъм. В невронауката и когнитивната наука е дълга тема, но идеята е, че ако не можеш да видиш нещо, няма как да си го представиш. Тоест можеш да си представиш само неща, които приличат на такива, които си виждал. И ако нямаш никаква идея от климатология, успех, е много трудно да кажеш, този супер топъл зимен ден е необичайен, или този супер студен летен ден е необичайен, и да градиш нещо върху тях. В този смисъл, ако го приближим към наратива, то рядко имаме възможност да говорим
да комуникираме, да общуваме, да анализираме големия наратив като в неговата цялост. Да. Ти каза парчета. Всъщност с това сблъскваме се непрекъснато с парчета от нещото и се опитваме да се борим за тях. Да. Обаче може би, ето това е нещото, което в момента ни интересува. За слушателите Правото държим и някакво свободата. растенице. Това са тия въздушни растения, които оцеляват някак в офиса вече четвърта, пета година, може би. И аз така. Това е малкото нещо, върху което говорим, или в момента Фейсбук гърми и така. Обаче говорим само за него и пропускаме, че то всъщност е част от ето това. За слушателите взехме по-голямо растение от същото Много и го сложихме по-голямо. до... И това малкото сякаш изчезва. Мащабите са такива, че и как можем, нали, в науката е много готино, раздели нещо на парчета и го изучавай. Да. Но когато говорим и спорим най-вече и се опитваме да оценяваме различни наративи, за да вземем позиция, тогава някак ми се струва, че е много сбъркан този подход, защото не можем сериозно да разглеждаме и оценяваме ето това малко парченце, ако не го държим в контекста на голямото. То за това... Как се справяме с това? Мисъл, имаме големи неща, които не можем, сякаш имаме блокаж, имаме физическо ограничение да обемем и в същото време някак сме накарани да опитаме. Да опитаме с малки части от това да имаме мнение. Да. Ами, то наистина е сякаш доста промяната в мащаба. Чисто ще го опитам да го кажа и по този начин, защото то отново е като лека добавка. Промяната в мащаба, това, което тя прави, е, че изведнъж на нивото на тези големи наративи, които никога не са най-големия наратив, винаги има по-голяма риба. Опитваме сякаш да кажем, правили сме така, задава ти се големия наратив и казва, следователно трябва да правим така. Или ето това е пътя, това е посоката, в която трябва да вървим. Големия наратив е изключително ценен, защото позволява хоризонт, по-голям хоризонт, позволява отделеност. Това обаче е толкова гъвкав, толкова експлоатируем. Именно това забравяме. Нали? Да. Доста често. И това е естествено изкушение. Ние няма как да не правим това, защото когато имаме изведнъж на разположение цялата история, която се е случила до момента, или поне голяма част от нея, която пак е малка част от нея, ние опитваме всяко едно от тези неща да ги вкараме обратно в такъв ред на употреба, пак да ги сведем до нас самите. И това е естествено. Но това голямото никога не е факт сам по себе си. Това голямото винаги е конструкция. И е реконструкция в моменти дори. Това опитваме. И идва следния момент, как се справяме с такава трудност. Един изключително банален отговор е през смиреност. И мога да опитам да кажа защо визирам смиреност. Това, което имаш в главата си от твоето поле на изследване. Ами, начините по които, ако си представим, изкушаващо е някак да мислим действителността като пъзел, който ние постепенно наместваме частите, сякаш по-близката картина с оглед на това, което и философията е склонна да покаже сега, и математика. Всичко е, че е пъзел, който може да в няколко различни форми, така да се нареди крайния резултат. Няма една картина, която да я обхване. Ами може да бъде и така, и така. Добре. И няма по-валидното е трудно. Смирението в този случай е опита изобщо да опитаме да разберем какво би променило това, ако приемем чуждата картина за този пъзел. Чуждия образ, който опитва да даде. Чуждите ценности, т.е. които са наляти в него. Каква е стойността на този подход? Самостоятелна е почти никаква. Можем да кажем, и то може и така, може да кажем и така. И казваме, значи науката все тая. Всеки сам си преценя. И не, всеки сам си преценя. Ценността обаче е друго. Ако успеем ние тези големи картини, образи, наративи
да ги вкараме обратно в контекста на тяхната проява, да знаем науката как се прави, ама не какво си искаме да ни каже и да искаме да казва, ето аз съм прав, а ти грешиш, не работи така. Ако успеем тези големи наративи обратно да ги ситуираме в полето, в което по принцип можем по-добре да видим, можем по-добре да изразим, Добре. тогава сякаш сме доста по-склонни да сме скептични към това, че аз имам пълния отговор за нещата и следователно моята картина е валидната, докато всяка друга е добра имитация, да, но невярна. По-скоро ценността и стойността е да видим, да можем прагматистки дори, да преценим какво се променя, ако използваме едната, до какво води и до другата, и го правим не за да кажем аз използвам тая картина, за да направя това и след това използвам другата, за да си правя каквото си искам. Правим го по-скоро постоянно да се ситуираме в едно пространство на осъзнато, разбираемо ограничение, себеограничение дори. Една крайност, която постоянно да позволява да проверяваме и алтернатива. Да гледаме, да съобразяваме и да мислим заедно. Знаеш, банален отговор? Аз имам... не, много е готин отговор. Аз имам, като каза прагматистки, имам някакъв изграден подход от последните, няма да кажа колко години. Добре, идеята е, че когато се сблъскам с нещо и той изисква решение или отговор и това решение или отговор много ми харесват и ми доставят удоволствие, това някак съм си го извел като тригър да започна обратно процеса на изследване. Дали е така. И обикновено се оказва, че нещата, които ми носят най-голямо удовлетворение, то отново си има обяснението невробиологично, е, че бивам възнаграден за това, че нещо потвърждава предишни вярвания, че нещо пасва на моята мозайка. Това ме кара да се чувствам добре. Но това не го прави вярно. Да, това прави просто нещо, което пасва на моята версия, на вече изградената ми версия за неща. И за това го ползвам по този начин. Когато усетя това възнаграждаване, това пасва, това е така наистина. Знаех си аз. Така си и мислех. Аз ви казах. Тогава всъщност, грубо казано, отварям книгата и започвам да видя защо, да видя другата позиция и другите отговори. Проблема е, че това отнема време. Да, така е. И не може да се случва за всяко нещо, а всяко нещо минава през такава преценка. И моето оперативно решение е, казвал съм си, тук има едни 5 неща, които наистина са важни за мен. И винаги, когато нещо свързано с тях се случва, аз ще да кажа проверявам, проверявам не е думата. Аз ще влеза в процеса на осмисляне, на метакогниция за това нещо конкретно. За всичко останало ще приема с неудовлетворение, че ще се случва, но няма да му реагирам. Сложил съм си спирачка извън тези теми. Окей, някакво мнение си градя или нещо, но поне не го вадя навън. Аз това, което мога да... Специално за темата, нали... Първо, ценното сякаш е отговора и това, за което и ти говориш, това, за което аз говоря, като едно допълнение, че каквото и да стане, човек е до някъде обогатен. Света, говорихме си, че действителността е ковка, ако имаме повече перспективи, той е обогатен, този свят. Не е задължително да е хубаво обогатен. Някои перспективи действително са отвратителни. Но има повече от него. Повече неща за оглеждане и това, което за мен наподобява на
това, което ти казваш е, че така човек може да има един здравословен, не винаги здравословен, може да има начин да култивира любопитство. Тоест, отговор е постоянно да се чувстваш любопитен. И аз винаги живея с това. И тъй като всичко е ограничено, един мой преподавател казваше, нали, 10 книги има, които човек трябва да прочете. Никога не казваше кои са или казваше различни. Това са опциите. Но любопитното е действително, че в такава ситуация на несигурност, в каквато щем не щем винаги се намираме, разчитаме на други хора също. Други, които са проверили, други, които са успели да видят. И това бавно изграждане на доверие е действително тежък процес. Той е тежък на личностно ниво, той е тежък на обществено ниво, той е тежък на институционално ниво. И именно заради това науката и научната ни дейност, която колкото и на моменти да изглежда несигурна, колкото и на моменти да изглежда, ама то това няма как да стане, резултата най-често е, че остава най-добрият начин, по който да предсказваме. За сега. Да. И това, което се получава там, е, че ние виждаме ясно ограниченията, обаче ги вземаме чисто като ограничения. Тоест, вижте какво направиха, пък те друго показаха. Докато действително това, което е резултата е, че ние постоянно намираме една общност, в която критериите се допълват, леко се изменят и някак не казваме вярвай на науката, защото тя ти казва, че аз съм прав или че ти грешиш, или че ти си прав и аз греша, което аз няма да повярвам. Казваме по-скоро, че тези сплави в обществото, които позволяват или не позволяват да се случи една обхождаща картина на света, обхождащо разбиране, са крехки, но въпреки това работят и ограмотяването, разбирането минава през тези процеси на доверие, което никога не е просто довери ми се, аз комуникирам директно с действителността, а е доверие като... И ужасно гадно, когато се щупи това доверие, а ние сме в такава ситуация, май. Ние, света, в която щупихме връзката между нас и авторитета, какъвто и да е бил този авторитет. И в момента сякаш всичко минава. Напасвания постоянно, сменят се различни перспективи. Обаче, докато говореше за това как откривателстваме, обогатяваме се с всяко различно мнение, дори когато не ни хареса, през цялото време си мислех за видеоигри, за компютърни игри. И аз често така се хващам. Сега, аз съм old school и не съм сигурен дали все още е така, но имаше едни игри, в които влизаш на карта, която е непозната и имаш видимост, ограничена радиус около теб. Fog of War, както се нарича. И тогава бях забелязал, че има различни хора. Има хора, които директно влизат и просто обикалят всичко, такова brute force някак. Има хора, които много внимателно и на порции, в смисъл, влиза една стъпка, изследва какво има там, връща, прибира се на сигурно място, обмисля, продължава нататък. Той се опитва да стратегайзва по някакъв начин. На това ми прилича един свят, който е толкова голям, тая карта никога не можем да я обходим, но имаме опцията дали да си стоим в нашото ъгълче, всичко останало да е шейдвано, размазано, не виждаме какво става и от тая позиция да заявяваме гръмко аз зная, мога да посоча това е добро, това е лошо, този е добър, този е лош. Или да се опитаме, каквато и да ни е стратегията, да се опитаме да отваряме тая карта малко повече, защото всяко нещо ще допринася към тази предиктивна функция на мозъка ни. Тоест това обогатяване, то не е само за момента. То е нещо, което ни помага ни в бъдеще, за да имаме по-добра конструкция и предвиждане за това, което да ни се случи. И аз мога да подема, може би като заключение, с тази метафора, която е много удобна.
Да, когато човек пуска най-често такива скаути. Може да е овца, може Да, да е някой да. фермер, може да е нещо такова. Нещо expendable. Нещо обикновено, expendable, да. То има опасност да го загубим, но пък в същото време научаваме, че сме го загубили там. И печалбата от това, Именно. което на начина, по който сме го загубили, Точно. ни дава, Всичко ни това дава дава. тая информация допълнителна за света. Така че отрицанието или нето не винаги е нещо негативно. Много хубав финал за днес. И аз Благодаря ти, Влади. И аз благодаря.